Едно от най-вълшените места и истинско природно бижу по българското Черноморие, плажа Липити край Синеморец бе почистен от всевъзможни буклуци. Млади хора от Царево, които са почитатели на сърфовите и волните спортове, организираха екоакциите и събраха в десетки чували и изхвърлените тук пластмасови бутилки, кутии от бира, нейлонови турби, спринцовки и други остатъци от всякакво естество, плод на човешката немарливост и неуважение към природата. Кое ви кара да участвате в подобна вид акция? Кое? Желанието за по-добър живот и по-чисто място, където да живея. Трябва да дадем пример, защото ако никой не постави началото, ще затрупаме и тук няма да се вижда нищо от боклуци. Ние сме хора, които не е грижа за нашето крайбрежие, което е адски силно замърсено. Трябва да запазим българското Черноморие чисто, една девствена природа. Не ми е добре така да виждам растения, особено най-красивите кътчета тук в този край. Плажът Липити попада в защитената местност Силистар и за това не се отдава на концесия. Младежите се обещаха и по време на лятото да се грижат за него. Призовават и летуващи да уважават природата и да изхвърлят боклуците си на отредените за това места.